Министерството на финансите 500 хиляди лева. Кой е заграбил тия пари, не се знае, но обезщетение няма. И ако искат, нека да ми докажат, това казвам аз. Хората, 92 година държавата прави пак с министерско разпореждане акт за държавна собственост. 92, когато хората вече са си заявили в поземлените комисии земите, земеделските земи, по закона за земеделските земи. 92 район Витоша прави едно актче за държавна собственост, в което описва 1200 декара земя, плюс всичките видове сгради, които са там изградени вече. Чак 2003 година се усещат, че тази земя трябва да стане публична, за да не могат хората през цялото време водят дела. Да не могат хората да искат. И съда, разбира се, отговаря, там има акт за публична държавна собственост, вашия имот е застроен и край. Как в застроения имот наш дават разрешение за строителство на Боби Михайлов? 62 декара да изгради база на футболния съюз. И искаме... Това са средства от... Със средства УЕФА и ФИФА, да. Да. Ами, хубаво, тази земя е наша. През 2007 година общината пуска една поръчка до ГИС и се прави един подробен помощ. ГИС е главна дирекция за изграждане на София, над ДАК отгоре. Значи това е такава общинска поръчка, в която те изграждат един помощен план, като използват всички заповеди, работи, по които как е станало изграждането на резиденцията, и подробно там са описани всички хора, които имат имоти, с техните квадратури, с местности, с това какви квадратури са намерени в действителност в резиденцията. Значи може да има по-голема квадратура по имота, да се намира по-малко и обратно. Това е. Има такива неща. И сега изведнъж той ще ми каже, че ние нямаме документи и не сме никакви. Тая земя не е падала от космоса, тая земя е винаги била там и тя е на боянци. Не са обезщетени хората. Искаме си земята. Не можете. Тя е траняци и тук смокове. Излизат смокове летно време. Да, ето, той е убил смок. Не можете. Днеска дават на футболисти, утре дават на борци, на щангисти, на който се сетат нашата земя. Как ще им я дадеме? Няма да им я дадеме. Значи, това, което искам да ви кажа е в неделя на пресконференцията, знам, че вие я давате от 12 часа в БТА, ще има много хора. И другото, ние ще направим гражданско неподчинение, ама няма да им обясняваме на тия хора, че няма решение имаме на сдружението. Ще решиме кой ден ги спираме на пешеход, спираме движението. Нека да се чуят това, което говорим. Защо ние да го таиме в себе си, нас да ни взривяват и така. Те разбойници. Това ще правим. Продължават. Да. Благодаря ви много. Баташка. Госпожо Баташка. Да, слушам ви. Сега вече, до сега излъчвахме това, което нашата репортерка Петя направи с вас. Сега вече сме директно в ефира. Тъй като интервюто беше правено преди около 2 часа, какво нещо ново има ли през тия 2 часа, което се е случило? Само това е новото, че господата от полицията намериха и взеха шишета с взривоопасно. Не знам какво е това. Бензин ли е? Какво е? Не знам и точно пишеме протоколи в момента, които се караха за изследване. Шишета с течности, горивни някакви материали, не знам точно какви са, ще се изследват тия неща и ще се доказват. Това, което мога да кажа от тогава до сега се е случило. Тъй като Пепи Панков, когато ми се обади тая сутрин рано, каза, че с нощи вашето сдружение имало е някаква сбирка и сте... Точно така. С нощи нашето сдружение, точно това казвам на господа полицаите, имаше сериозно разширено заседание, в което направихме подготовка за пресконференция, която ще дадеме в неделя в 12 часа в залата на БТА. И там много сериозно гражданите поставиха въпроса за това как да реагираме във връзка с тези имоти и изграждането на тия бази и имотите, които грабят обстоятелствени проверки. Даваме гласност на това, защото до момента нито една медия просто не прояви и не посмя да направи каквато и да е проверка и да дадат гласност на нашите молби и жалби. Значи прокуратурата ги знае тия неща, водят се дела, обаче сега, след като стана този взрив, вече много хората се заинтересуваха да се чуе нашия глас
искам да ви кажа, че освен Сдружението за Бояна, тук ни подкрепят, ние участваме в национално сдружение, Сдружение на Витошка яка. Това сдруженията от Драгалевци, Симеоново, Княжево, които са също регистрирани за опазване на околната среда, са много активни и заедно с тях работиме тесно. Бихме желали за бъдеще от страна на медиите малко по-голяма смелост, не говоря за вас, говоря за другите, да бъдат по-активни и да отразяват нещата, защото ние сме правили многократно опити по, ако трябва да кажа, кои са точно. Във вестник Труд 6 месеца сме висяли да напишат нещо. Били сме правихме опит да направим с BTV, Степан Хидлиян, дойде пред резиденцията, имаше огромна, преди да излезе заповедта на главния архитект за отреждане на този имот. Искахме още тогава, BTV не го излъчиха. Направихме опит с нова телевизия, Михаела Карабельова, репортерката, предоставихме всички документи и изчезнаха яко дим. Никой не посмя да напише и да направи нещо за това, което нашето сдружение се бори в момента. Така че сега след този взрив много телевизии, много интереси и така. Трябва да стигнем до тук, да се взриват нещата, за да дойдат да снимат журналисти. Аз доколкото разбирам, фактически основната ви претенция е към земята, която е в граница на сегашната резиденция, нали? Там е болна. Да, господин Диков, там е огромен имот. Става дума за между 350 и 370 декара земеделска земя, която е заграбена и по никакъв начин хората не са обезщетени. Аз доколкото добре ли съм разбрал, че всъщност вие искате, готови сте да ви заплатят по пазарни цени цената на земята и вече оттам нататък кой каквото иска да прави. Добре ли съм разбрал ли си на всяка цена? Да, в общи линии това. Да си заплатят земята, защото тази процедура не е доведена до край. Някога не са довели процедурата, няма обезщетение на хората. Да си платят. Да си платят. Той ще говори, Боби Михайлов, че го рекетираме. Кой го рекетира? Земята е наша. Вие за каква сума? Че ми говори. След това той същото е казал в предаването на този Кевор Кеворкян. Да, отидохме му на вратата, чакаме да ни отговори. Пуснахме имейли. Сега ще сезираме СЕМ. Ние просто няма да спреме, да знаят, не да взриват колата ми, каквото ще да направят. Бориме с футболната мафия, ние гражданите. За какви... За това става дума. По какви цени искате да ви бъде платено? Предполагам, имате... Значи те точно от това бягат, защото става, нали, разбирате за какви пари. Става дума за милиони, според мен, защото адски скъпа земята там. Хора за квадратурата, разбирайте за какви пари. По колко е квадратен метър, колко... Да. Значи различни са, цените са големи. Иначе става дума за следното. Поземлената комисия признава собствеността на хората и им казва, да, признаваме, че вие имате там, но понеже попада в резиденция Бояна, ние ще ви дадем обезщетение. И му пускат едно решение и му плащат 700 лева за 1 декар. От тия не са левове, а са компенсаторки. От тия компенсаторки, като стане дума, човека ще получи 135 лева за 1 декар земя в резиденцията. Чувате ли за какво става дума? Това е безобразие. Какво ще ми говорят за Дюни Гейт? Елате да видите за каква заграбване в гората става дума. За какви нови парцели. Кои как работят тук. Това трябва да се види и да се разроби много сериозно. Имаме страхотни материали. Колко е сега средно цена на квадратен метър в Бояна? Най-различно върви. Може да се каже 150 евро, може да се каже 200 евро. Ние се опитваме някой от собствениците да заведе дело по член 108 от Закона за собствеността, но трябва да има данъчна оценка. Никой не ти дава данъчна оценка, защото имотът казва не е ваш. Ние как да докажем, че имота е наш, като искаме да заведеме дело в съда и не можем да вземем тази данъчна оценка, за да си платиме 4% върху оценката? Разбирате ли в какъв омагьосан кръг са попаднали хората? Няма да ги търпиме. Ще ги спираме и ще спираме строителните машини. Нека да знаят футболистите.
Ще ги спираме, ще има страхотни протестни действия. Не случайно го казвам. Вие в неделя сигурно ще излъчите конференцията. Просто те по повод с нощното събиране вече са поводели и смятат, че ще ни спрат. Това е в основата на всичко, което мога да ви кажа за момент. До вечера ще свикаме среща и ще мислиме какво да направиме. Ние в общи линии сме начертали пътя, така, който ще следваме. Фактически пресконференция в неделя, след което вече преминавате и там гражданско неподчинение, или както се казва... Да, гражданско неподчинение, да. След конференцията гражданско неподчинение. Не сте ли правили опит, и предполагам, че сте правили опит за среща с Бойко Борисов и за... Да, правили сме. И? Ние 4 месеца чакахме отговор. Няма отговор. Затова предприемаме тия действия. Правили сме опити. Всичко възможно сме направили. Добре, това е за сега. Благодаря ви, господин Диков. Моля.